Zato a on je što
simțit-o nașa, dușa, eu țită nașa, pomit-o, dar eci mea. Господи се дражителе Боже, на нашите татковци ти се молиме, чуйне и помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй. Cel ce sunt zdrav duhovecem, pravilno darakovode so slovo to, na tvoja ta vistina. I daj mi se jedna usa, jedna straca, da mu slavim gospevne, tvoje to prečesno i velikolepno. Thank you.
Богу, заповедь Боже, и Твоя благодать. Господи, помилуй. За грехи собственные святые и безгрешные, возьми Господа и Богослуга. И кое святую почтей, кое се надева на Тебе спаси Твоите люди, мы можем быть в Твоем надпись. Сочувай плодността на Твоята църква, освети ги тие, що го сакат благолепието на Твоя дом. И послави ни се Твоята благословена сила. И не оставай нас, кое се надеваме на Тебе, веруваме на Твоя свет, на църквите Твои, на свещениците, на народност над, на чоловиката Твоите, на сите Твои бъдеща. Добави то всекое добро, всекое съвършен дар, от изгора до ай до Тебе, от на Светината и Тебе слава, благодарност и поклонение Ти Боже Слави, на Отецу Ти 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 Свети, от всега и всега върши во вечни векови. Амин. Слава Тебе, Христе Година, слава Тебе, Христос. Истинци Бог наш, молите Неговата Майка, Вече Неговата Мария, Сината на славу, чест и възкръст, молитва си ти Бога, Бога в Петеси, ка си не помнитва на се фарни да постави. Петър и Павло, 12 и 10. Ира на Бога са недекили методи, не Бога са ченици, приме на мама Бога са ангелави и салвам. Помолите на великомученица и Бога и Дмитрия Солунски нещо, помолите на великомученица, нова мъченица, Златата и Евангелие Леринци, помолите на Свети Бог Отци наши и Тимиана на сите свети, да не спаси като благо човека и любец. Помолите на Светите Отци наши, Господи Исус, любовай се на нас. Добър ден, Судбор, на Бога, чека ми ще вземе Господа. Седнете трона. Супомни на Господа. На нашия народ, точно от Левинци и от Костурци и от други места. Успяваме да направим църквата на Света Злата, Мегницка. И голема ще да биде живи и здрави. Тие ще върли е пронта идея. Има е више мои попки от Торонто, Канада, Милин Полос, Сирпляков, Минчо и Костас, Кагарц. И други могат. Живи, Сега Петър Медишко, Друзи, Друзи, Патър. Претърно, как е реко, от Леви. На него забравяме Коста, ша имаше месади за Торонто, Канада. На него забравяме Сътърка Джорги, за Болекарот, на Сърбо Бух. От и най-големите пари, и да е това бие двете фамилии. Георги Прашев и Коста от Арница. И други добавили народ на банкетишко собиране. И така партия, що и да това е тука дело. Сега или на дворечен неприятел, или на дворечен, и га сака ще да кажуват. Делото зборува, ние му простуваме. Пробваме да се просвещени и ние като македонци и делото е вадим слово. И големи чет, великият си тръдок, страданите на Господ Исус Христос, разпнато песните работи, то ни повекува Христос от кръста. Да простим, како му прости на разбойник. Наситихме, що се даде кръвта за нас, за нашето спасение. Ние простиме, ние сакам да молим всеки да си за ни, и за приятели, и за неприятели, а му помике за нашите люди,
да се разумат трудно, да помислуват дека дават пари. Не може да дават пари на атеисти, што се декларират, ама се прават патриоти. Ние сме големи верници и правиме дело. Они не правиме. И затоа сакам тоа да кажам, само просиме да тие, и да не би като ти ние ни каваме, ни клетви даваме, ни правиме тези работи. Ние правословни, за да се Господи. Благословайте и ни каваме. То ние не го правим. Ама Господ, што слуша, што знае се, от Господ са брояни и знае Господ колко коси, имаме у главата, знае се, и така не можеме ние да лъжеме и да правиме и да кажуваме всекакви приказни. Да кажуваме вестинци приказни, хубави работи и така и от днес да прит. За нам. Ако ние, ако не успяваме като народ, не успяваме, да жал от таквия поталци да работи се направия на времето на нашата трагедия на македонска история, та е истината. Ако Господ има и на дело, да се вижда, не ме знам. Не сакам отбит да ме дадим. Ние дели се ден, а неделя, времето е за покаяние, то го каза св. Павле, не да не са покаяни, не прости, не правни, и те ще присъствуват, треба да знаят, оти треба да проструват, оти да зебат моето тело и ме пили кръвта, тие да знаят, оти правят нещо големо за право. За това, кой се приближува, треба много да знаем, що право. И тоа, јас не го укривувам ни нашим народ, ни сите тие православните народи. За жар, свещеници не кажува, не прикажува. За жар, повите свещеници на пронте дена, кога се ракоположат, аха, ти правим добро, нам се жуват, нам цял пани берат. За джеб, за фамилија. Не е така. Оти не е цял своите фамилија, има и тези фамилија. Така, треба да се помагат. И да се кажува на народите. И ако се кажуваше на народите, не ќе имаше ни кавоги, ни други работи, ни тепаници, ни кръвопрелени, то се забравя сега у Русия и се украна. Две православни народи, брат со брат са тепат и брат тези работи, защо сакат големите сили и неприятели.